Здравейте и добре дошли в моят канал в този влог. Той ще бъде от няколко дни. Сега съм в Белово. Трябва да ходя да измия колата, да напазарувам и да сготвя. Също така ще ходя малко по-късно на гости у братовчет ми. И съм взела за неговото детенце малък подарък. Една кукла, с която да си играе. И една книжка с картинки. Също така ще взема и нещо сладко и мисля, че е доста добър подарък за едно малко детенце. И след 2-3 дни ще си ходя обратно към Пловдив. Там ще правим по-интересни неща, ще ходим на различни места, така че ще ви взема с мен. Мисля да отскоча до вторите употреби, които са в квартала. Интересно ми е дали има нещо ново. Отдавна не съм ходила да разглеждам историята употреби. Рядко си взимам нещо там, но понякога изпада доста добри предложения. Ще ходим на фитнес и мисля някъде на разходка около Пловдив или в Пловдив. Ще видим. Първо трябва да говоря с някои от моите приятели, да видя как са те, понеже те работят на смени и е малко объркано при тях, пък аз вече съм безработна. И да, имам доста свободно време напоследък и наистина малко ми е скучно. Вече искам да работя, но за в момента няма да почвам работа. Ще изчакам още малко и ще видим какво ще правя. Също така ще ви разкажа малко по-късно за моите приключения с търсенето на помещение. Мислех и още мисля да си правя салон, лично мой. Имах доста премеждия с това, с брокери, с какво ли не. Наистина доста сложно е. Ще ви разкажа малко по-късно за това, а вие останете до края и не забравяйте да се абонирате. Ходих до магазина и изхарчих 33 лева и 68 стотинки. Буквално за нищо. Знаете ли какво значи нищо? Взела съм 3 банана, колко са 1, 2, 3, 4, 5 мандарини, 1 кг кайма, 2 млека, 3 барнита за децата, 3 сокчета, сирене, колко е това като грамаж, 386 грама, 3 моркова, 1 хляб за кучето, аз такъв хляб не обичам, едни кори, понеже реших да правя и баница утре, и едно малко, също като ми се вади само, едно малко парченце флейка, пушено за сандвичи или за нещо подобно. То само е 3,26. Направо не знам. Буквално нищо не съм взела. 33 лева. Не знам. Страшна работа просто. Вече си измих картофите. Ето колко са. Мисля ето в тази тава да го направя. Лук. И един морков. Сега ще нарежем първо моркова и лука и ще ги запържим. След това ще сложим каймата, после картофите, подправки и слагаме да се прави. Не знам тези картофи дали ще ми стигнат, имам още малко, сега ще видим. Ето вече сложихме моркова и лука, леко да се запържат. Сложих го направо в тавата, в която ще правим и мусаката, за да не цапаме излишно. И сега ще си нарежем картофа. Ето сега вече сложих и картофите. Преди това сложих каймата. След като се запържи малко и морква, слага каймата. След това картофите. Ето така на купчета нарязани. Домати сложих също. От 6 сега ще сложих ето толкова домати. Не знам дали са много, може би не, ще видим после. Зависи на вкус, се слага кой както обича. И сега ще сложа ето тази подправка, сол и черен пипер и чуприка също малко се слага. Запича се така лекичко и след това в фурната. Бари, кажи здравей! Дай играчката. Дай! Айде, дай! Ама няма така да се разберем. Пусни! Виж го. Бари, защо си толкова лош? Защо? Дай играчката. Защо си лош? Виж го как се легави сега.
Ще глътнеш. Дай. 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 Дай играчката. Дай играчката. Дай играчката. Вижте го ли кутията. Давай играчката. Бари ли кутията. Дай. Дай. Лапичка ли даваш? Дай. Браво. Вижте го, браво. Добро утро от петък. В момента часът е 10:51. Аз съм в колата, изчаквам да загрее и отивам към НАП, понеже трябва на баба ми някакви документи да внеса там за пенсията. И след това имам 3 човека да пострижа. Ще се опитам да ви заснема част от процеса на постригване. Не знам дали ще мога на 100%. Ако ви е интересно някой път, може да питам някой да ми е модел и да ви покажа няколко трика. И след това не съм сигурна какво ще правя. Може би ще хода пак до магазина, понеже трябва да взема още някои неща. Вчера се пребрах в Пловдив, обаче се виждах с приятелки, бяхме на кафе и нямах време да снимам. Пък и стана късно и ме домърся, да ви кажа честно казано. И това са задачките за днес. Не е нищо кой знае какво. Пък вечерта ще се събираме с нашите и с мои приятели. И малко ще се повеселим. Имам нужда така да си видя с моите близки хора, да си поговорим, да си пинем, да си хапнем. Това са хубави неща, така че... И сигурно ще трябва да подготвим нещата, понеже може би към 7 ще седнем. Но преди това ние ще трябва да ги подготвим, понеже другите ще дойдат на готово. Така не обичам много, но какво да правим? Като се събираме в нас, така ще е. И сега ви оставям, тръгвам по задачки и ще се включим по-късно. Стригах първия човек, сега чакам другите да дойдат, сега ще ми се обадя и ще ви покажа стаичката, в която постригвам. Тя по принцип е нещо като склад. Тук има хладилник, пералник, даже в момента работи и сушилница. И аз на фризера съм си сложила инструментите. Тук постригвам и слагам един стол. И така постригвам. Това е в момента, така работя. Но ми е достатъчно. Не е много комфортно за хората, но какво да се прави. И сега ще ви покажа ето така. Това е за... По принцип това е за вилици и за лъжици, но ми е много удобно, защото вижте как съм си сложила ножички, машинки. Взех го от 1 левче, но по принцип в повечето салони използват такива, които са за вилици и за лъжици. В предишния салон, където работих, пак използваха подобно. И така, сега трябва да се работи, да се изкарат някакви пари, понеже нямам никакви. Аз не им взимам скъпо, взимам 10 лева за постригване, 8 лева за брада, което е нищо. Но все пак са някакви пари, така че трябва да се работи, пък и на мен това ми харесва да го работя, да ви кажа. До сега съм работила доста неща и това може би е едно от което ми харесва. Следващия ден, сега набързо ще ви покажа няколко нови неща, които имам, след което ще отидем до вторите употреби да разгледаме дали има нещо хубаво. Първо ще започна с ето този парфюм. Може да го видите. Малко трудно се отваря, но ето вижте. Аз вече съм го изпръскала. Уникален е. Наистина този парфюм си заслужава. Не знам като цена колко е, понеже ми е подарък, но ви го препоръчвам. Ако мислите да направите подарък на вашата приятелка, ако има момчета, които гледат, това е парфюма. Гарантирам да ви покажа ето тази блузка, която е от H&M. Много е хубава. Не е нито дебела, не е нито тънка. Беше около 30 лева. Препоръчвам я. Цветът е бежево с черно.
Много е приятно. Отива си с дънки и дори Samsung си отива. Имаше различни размери и цветове. Трябва да погледнете, понеже не съм сигурна дали все още има, но е много хубава, така че ви я препоръчвам. Другото нещо отново е от H&M. Предимно там си пазарувам, понеже имат размери и цените са прилични, не са много скъпи. Ето този пуловер. Тук е малко стеснен. Също и тук не е чак толкова стеснен. Ето как изглежда. Размерът му е М. Но е много мекичък, много приятен. Не е прекалено дълъг, не е прекалено къс. Така че като обличите едни хубави дънки, ще седи добре. Цената му между 30 и 40 лева беше. Не съм на 100% сигурна. Трябва да проверя в сайта, но ако ви харесва, може да проверите в сайта. Мисля, че имаше и различни цветове. Така че може да погледнете, ако ви харесва. Следващото нещо, което ще ви покажа, е малко по-официално. Взех си го за банкета. Имахме банкет от фирмата. Ето тази поличка, която е с копчета. Тук отвътре е с ластик. Отново, познайте откъде е, от H&M, разбира се. Но е много хубава. Цената не беше прекалено скъпа, но не мога да се сетя точно. Помня, че полата, заедно с ето тази блузка, която отзад е леко гол гръб, може да и тук ръкавите се разширяват леко. Може да облека да ви покажа как седи. Мисля, че двете бяха общо 70 лева. Полата и блузката. Общо бяха 70. Имах и намаление. Така че горе-долу 50 лева ли, не съм сигурна, трябва да проверите. Тя е малко по-късичка, но също е много хубава. Една такава лъскава материя, не е дебела материя да ви спарва. И предимно като излизам на заведение ги обличам, понеже са малко по-официални. Другото нещо са ето тези антузи. Имам и още един, но не е тук. Този е на Nike. Ето тук е стеснен, обаче ми е доста голям. Елка е като размер, но е доста широк, може да забележите. Сега като запнах ми е още по-голям. Другият е ето този. Отново тук има стеснение. Той мисля, че от H&M, да. От H&M е. Има си джобче тук. И тук долу пак е стеснен. Отвътре е мекичък, така че е добре. Другият е същия. Две втори употреби, които са тук в Кичука, в Хуманата и в една Queens или Queen се казва, но наистина няма абсолютно нищо там. Дрехите, едно, че са стари, то си личи, че не са окей дрехите. Мерих в Хуманата една блуза, но не мисля, че си заслужаваше тези пари, затова не я взех. Набързо минах, не можех да снимам кой знае колко, понеже не е удобно. Не мога хем да гледам, хем да снимам, трудно е хора. И нищо не си взех от тези втори употреби. И сега се прибирам в къщи да се видя с нашите, малко мухабет и така. Надявам се скоро, ако ходя пак, да има нещо хубаво
То е една черна котка, вижте. Къде отиде? Ето. Върви си най-спокойно. Вие вярвате ли в такива черна котка, ако ти мине път, е лош късмет или нещо подобно? Аз не вярвам много, но понякога се връзвам да ви кажа. Чела? Какво става, Ричо? Ричо, Кери, тук да. Какво става, Ричо? Какво правиш? Кажи здравей, хората те забравиха теб. Кажи здравей. Как си, Ричи? Добре ли си? Къде е кокала? Къде е кокала? Дай кокала. Много е хубаво тук. Лятото ще е още по-хубаво. Мето! Няма ти още едно мето. Ей, как кашля, виж го. Кажи нещо, хората не са те виждали отдавна. Забравиха те. Аз съм си известна. Известна е, всяка известен. Добре. Как си ти? Ко става? Добре съм, ти как си? Нали, сега ще ме кара да го снимам сигурно пак с 100 снимки. Да, ма ще взимам по 10 лева на снимка, ще видиш. Смей се. Чакай да снимам така. А свещи къде се спават? Сигурно долу. Тук не е много красиво от тази страна, обаче от тук е супер. Много е хубаво. Хайде, снимай ме. Ето, видяхте ли? Ти гледай ме Аз на снимка. Правих концерт. Гледай, те бутна тук, че ще стане весело. Ай, ти ще паднеш на колата, какво? Нали? Няма да... Няма да умра. Да, няма да умреш, ще оцелееш. Хайде, снимай ме. За мене си оставаш на Айде, пей. голямата любов. С коя песен ще ме поздравиш? Всеки за ден. Виж го с каква песен ще ме... Сериозно ли? Здравейте, сега ще ви разкажа набързо за брокера, какво се случи и мисля да приключвам това видео, понеже вече няма какво толкова да снимам. Пък в другия влог ще ви кажа нещо по-интересно. Та какво стана с брокера? Звънях по обява, не знаех, че е брокер, не пишеше. Влака минава. При което ми се обажда един мъж, оговаряме си среща и аз отивам. И отиваме да гледаме помещения, при което аз преди това му бях казала за какво ми трябва това помещение. Добре. И му казах, че трябва да има вода, защото ми трябва за да ми е хората, измивна колона трябва да сложа. И изискванията му казах, нали? Водиме той в едно помещение, наистина помещението беше хубаво. Ремонтирано беше. Даже собственичката беше там. И аз казвам, нали, трябва ми за барбършоп и ми трябва вода. И тя ми каза, ами тук има вода в тоалетната. В тоалетната как да ми е хората? Не става. И казвам, нали, трябва да се бутне стената. В смисъл не стената ми, да се направи дупка и да се прекара тръба за водата. Аз ще го направя за моя сметка. Всичко ще ремонтирам, ще направя, няма проблем, нали? И тя ми каза, ами не, няма да стане. Аз го ми хубаво, добре, тогава ще няма да стане, няма да взема помещението, следователно няма как без вода да работя. Отиваме, гледаме друго помещение. То буквално гараж. Гараж с някакви стари дървени рафтове. Локацията беше хубава, но беше много зле и аз викам, трябва да се направи ремонт. Тогава ще го направя ремонта за моя сметка. Ами, собственика не дава да се прави ремонт. И аз му казвам, и защо изобщо ме докара тук? Това на нищо не прилича. Отиваме на трето помещение. Супер затънтено, няма къде да се спре, много зле. Отиваме в четвърто. Там пак не дава вода да се прекара. И аз накрая му казах, защо изобщо ми загуби 2 часа в обикаляне, понеже беше към 4 часа. Изгуби ми 2 часа и накрая нищо. Там платих му някакви 6 лева, някаква такса
Викам, ако има нещо, ще се чуем, за сега не съм. После ми звъни след 2-3 седмици и казва, намерих ти място. И аз казах ми, за сега нямам интерес да ти кажа, ако нещо стане, ще се чуем. И това беше с брокера. Сама също търсех, ходех сама да обикалям, даже и така из квартала, където отивам, гледам обяви дали има и така нататък. Но почти няма подходящи, които ми трябват. И затова се отказах да търся помещение на този етап, а пък в другото видео ще ви разкажа какво се случи. Сега ще приключвам този влог, надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и харесайте видеото, за да може да достигне до повече хора, да станем повече. И сега ви оставям и ви пожелавам приятен ден.